Здравейте! Ние сме Мани и Дани и вие сте с нашия подкаст Дама. Здравейте! Ако сте слушали предходния ни епизод, със сигурност сте чули една интересна дума и метод на терапия – нейрографика. Днес ще вникнем по-дълбоко в темата, заедно с Невена Петрова, която има над 25 годишен опит в сферата на финансите, но от известно време се занимава активно с нейрографика и също така е сертифициран инструктор, естетически коуч. За да си представите с каква дама си говорим днес, искам да се сетите за възможно най-лъчезарния човек, когото сте виждали, и да го умножите по 100. Ето това е тя. Лъчезарна, сияеща, винаги облечена в ярки цветове и с огромна усмивка. Невена, ние спираме до тук и те оставяме ти да допълниш визитката си. Много благодаря за описанието. Това наистина така много стоплещо. Да, аз съм Невена Петрова, инструктор съм по нейрографика. Днес съм в тази роля пред вас. Така иначе първото ми образование е лесоинженер. Това са най-хубавите 5 години за сега в живота ми. Топ 5, нали? Все още другите не са ги надмили, но най-доброто, разбира се, предстои. Да, занимавам се над 25 години с счетоводство. Това е основната ми професия. Така в живота, както се случва на хората, искат нещо да променят, когато стигна даден етап от живота си. Така и при мен се случи. Дойде момент, в който така числата малко ми дойдоха в повече, започна да ми става тясно около тях и исках нещо повече. Но, разбира се, дилемата е много трудна. Да захвърлиш над 20 или 25 години са вече работа, която си добър и която знаеш много, и тя е основната, с която ти така задоволяваш своите потребности. И да се впуснеш в някакво ново начинание не е невъзможно. Разбира се, аз приветствам хората, които имат тази смелост, но е много трудно. Изглежда лесно, много оптимистично и реалистично понякога, но факт е, че зависимост от в кой етап от живота си започнал да правиш тази промяна. За мен, моят опит, така и моето наблюдение, че колкото си по-зрял, нещата стават по-трудно. Тоест да захвърлиш една професия, да се впуснеш в едно абсолютно ново начинание, освен ако нямаш така сериозен гръб зад себе си, е доста трудно. И за мен наистина все още това не се е случило на 100%, но аз сега ще ви разкажа за как действа нейрографиката и съответно за мен какво се случи в тази насока, как промених своята гледна точка. Давай. Разкажи ни защо как стигна до това, защото това е много интересно и не е много популярно, може би, според мен. Не знам. Да, както казах, в даден момент на живота всеки му се случва нещо. Аз много добре си спомням преломния момент, когато това се случи при мен. Вкъщи, освен счетоводството, което работех в фирмата, в която съм назначена, имах и 2 фирми, които вкъщи обработвах. Те бяха на мои приятели, нямаше как да им откажа. Колкото и да не ми се искаше, някакси чувствах се длъжна да им помогна в този момент, защото наистина те имаха нужда. Но в началото ги поех така с по-голям ентусиазъм, но в даден момент започна да ми идва наистина в повече. Цял ден на бюрото и вечер трябва да направя някои неща вкъщи и наистина усетих наистина е нещо много интересно. Както си стоях и усетих около себе си, все едно нещо се завъртя, някакъв вихор около мене, буквално ме завъртя и аз стоях и гледах и само усещах. И в този момент дойде осъзнаването. Аз трябва да променя нещо. Аз ще умра. Тук ще умра. Пускайки ДДС-та. На това ДДС сигурно ще умра или на следващото. И оттам започна всичко. Пътя започна оттам.
така като връщам лентата, наистина това е преломния момент. Аз започнах да търся варианти, в които аз, нали, тогава идеята ми беше на 100% да махна счетоводството, толкова ми беше писнало, не мога повече, не го искам, нали, тези много познати, нали, тръшкания, нали, така ги наричам, буквално тръшкания, на уж зрял човек, но в крайна сметка си викам, как ще го хвърля? Трябва да измисля нещо. И започнах след това си направих human design, анализ. Какъв архетип си? Аз съм генератор с 4 мотора. Добре, генерираш яко. Да, от енергийните. То по-енергийни няма. Да, има много енергия, която всъщност исках да давам не само на счетоводството, защото тогава пък и нямах и лични граници. И ме трупаха, нали, натоварваха ме с много работа, аз я поемах, естествено негодувах. Това беше преди почти 10 на години, когато така човек мине на 40-те, поне при повечето хора е 40-те. Сега наблюдавам друга тенденция, че има хора, които си под 40, започват тези осъзнавания. Това много ме радва. И винаги приветствам такива хора, които, нали, не харесват работата си или нещо в живота си и започват, нали, да го мислят. Аз започнах много по-късно. Тогава ти е дошло време. Тогава, каквото такова. Human Design, там излезе това, че че мога да намеря новото си поприще. Точно така каза анализаторката. Ти си 2-4 профил. Точно така, благодаря. И това е много важно за теб, приятелите и приятелския кръг. Вика, всичко важно идва при теб от приятелите. Започни да ги питаш. Какво? Как ме виждаш? Какво мога друго да правя? Така. И аз започнах да разпитвам. И оттам някой излезе от някъде думата коучинг. Аз съжалявам, не я бях чувала дори. Даже я проверявах какво означава. Коучинг. Сега коучинг ще търсим. Започнах да търся как се, нали, обучават хората да станат коучове. И това се появи. Нали, то всичко започна да се случва много бързо. Завърших след това коучинг. Съм и Life и Executive Coach и започна наистина пътя на промяната. След това дойде нейрографиката, вече да си дойдем, нали? Завърших коучинга и тя просто дойде. Какво е това? Как се прави? Въпроси? Как мога да го използвам с коучинга? А то се оказа, че нейрографиката е коучинг подход. Коучинг е инструмент към самият процес. И така, след това записах и самият курс за инструктори по нейрографика и започна пътешествието. И всъщност сега практикувам най-вече естетически коучинг, което е коучинг с рисуване и практикуване на нейрографика. За мен това е много по-силен начин човек да постигне по-бързо своите резултати и сега ще обясня защо и как работи самият метод. Това е руски метод. Негов създател е Павел Пискарев. 2014 година е създаден. 29 април. Вече станаха 10 години. Наистина е доста нов метод, но много бързо развиваш се. Какво е най-характерното? Нали, всеки може да прочете, но ще кажа есенцията, защото, нали, много неща могат да се кажат. Есенцията е това, че той е научен метод. Научно обосновано е и доказано, че когато се използва методът, в нашият мозък се образуват нови невронни връзки. Ние имаме много такива, които отговарят за всичко, което можем да правим, знаем, можем, нали. Но когато използваме нейрографиката, ние използваме само и единствено, когато имаме някакво предизвикателство пред нас, да не го наричаме проблем. Харесваме, че не го наричаш така. Имаме предизвикателство, тогава използваме нейрографиката, а не когато ни е скучно, няма какво да правим, нали, рисувани се, искаме да се почувстваме по-релаксирани, отпуснати. Нейрографиката има и такъв ефект, но това не е есенцията и не е основното. Образуваме нови невронни връзки, които помагат на нашата тема, по която работим, предизвикателството, което имаме,
да намерим нови решения. Тоест, новите неврони, това са нови идеи, нови начини за справяне с даденото предизвикателство. Очевидно, тези, които имаме в момента неврони, не са ни достатъчни, след като не можем така бързо да преминем на следващо ниво. Нали, не казвам, че човек няма да се справи и без нейрографиката. Разбира се, че ще се справи, но може да му отнеме много повече време. Тук скъсяваме времето. Аз лично за себе си съм така наблюденията ми, че когато човек използва традиционния коучинг, който е, нали, разговор, и с естетически коучинг при мои клиенти, не мога да говоря само от тази гледна точка, разбира се, резултатите стават много по-бързи. Много по-бързо хората стигат до осъзнавания. Това е основното. А дали това не е така, защото наистина, когато човек рисува или прави нещо креативно, той просто се отпуска и може да позволи на, не знам, новото, което трябва да влезе в живота му, да влезе наистина. Аз понеже отцветявам такива книжки за възрастни и наистина, ако някакси имам страшно много напрежение и почна да рисувам, то просто изчезва, защото само в това се фокусирам и само за това мисля. И това го има. И това го има, но основното за мен е, че наистина работим на подсъзнателно ниво и вадим ресурсите, които имаме. Тук хубаво е да бъде разбрано, че нейрографиката това не е като едно менторство. Нали, да отидеш някъде, някой да ти каже какво да направиш, нали, да те посъветва. Не. Ти работиш със собствените си ресурси. Това, което знаеш, това, което си добър, с твоите познати, приятели, семейство. Ти започваш да намираш нови начини. Примерно, как не съм се сетил, че мога да се обадя на еди кой си. Добре, да, аз това мога да го направя, имам еди какво си. Тоест, започват много по-бързо да се появяват възможности. И те са твоите възможности, без човек да се надскача. Нали, когато отидеш и някой те посъветва, то тогава може да се получи, нали, това надскачане и този стрес. Тук го няма стреса. Всичко става плавно, постепенно и с твоето темпо. И точно не сме стресирани. Което стреса, знаете, то е бича на всичко. Абсолютно. А как работи самия процес? Идва човек, който примерно има така предизвикателство, да не го наричаме проблем, при теб и ти как започваш да работиш с него? Даваш му директно да рисува или има някакъв процес преди това? Така, зависи, ако човека е пробвал методът, е много по-лесно. Нали? Тогава нямаме тези начални обяснения как се използва методът, как се правят линиите, защото това е важно, за да може човек да се чувства спокоен, че прави всичко правилно. Това, нали, този стрес да си го махне. Защото нали, много те се притесняват, ама дали го направих правилно, или първо работим, изчистваме този стрес от тях. След което той е дошъл с конкретна тема, нали, в предварителен разговор. Аз съм разбрала той за какво иска да работим и започваме да уточняваме нашата тема. Понякога човек идва с една тема, в крайна сметка рисуваме за друга. Защо? Защото, нали, на съзнателно ниво той смята, че това му е много належащо. Но когато започнат въпросите, аз, нали, задавам въпроси всъщност, докато уточниме самата тема, излизат много други неща, които трябва да се свършат преди това. И чак тогава, защото, нали, човекът вижда голямата цел. Обаче, докато стигнеш до нея, ти трябва много преди това да си прокопал, изкопал, много така, други предизвикателства да си решил, за да можеш да стигнеш до голямата си цел и да работиш по нея. И това е едно от нещата, които първо се явяват. Това са ограничаващите вярвания, за които ти ме беше попитала преди малко. Ограничаващите вярвания, това е най-добрият метод за мен за справяне с ограничаващите вярвания. Нали, както знаем, ограничаващото вярване е нещо, което човек си мисли, че не може да прави. Не е неговото, но той де-факто няма конкретни доказателства за това. Той си мисли, че аз не мога да науча този език.
аз не мога да направя това, нали? Но той няма... Аз не съм добър в Не хикс, съм добър, да. Аз съм глупав и всякакви неща. Ограничаващите вярвания, ние се здобиваме с тях през целия си живот. С цялата си любов, първите хора, това са родителите. Те не ги насаждат, както аз като родител съм го свършила. Нали, нормален процес. Може би иначе ще е скучно. След това средата, в която попадаме в училище, знаете, има моменти, в които децата не са много дружелюбни или пък си попаднал на учител, който за цял живот, даже вчера една позната ми разказваше, нека позната колежка, защо не обичала математиката, защото учителя им по математика в училище толкова бил строг и ги бил даже с пръчка. И майка ми е разказвала. Да, и през ръцете ги биели. И тя смята, че математиката е много трудна, невъзможна и край тя в това отношение, ако не пожелае, нали, да работи в тази насока, че всъщност математиката може да бъде и по-добра в математиката, приключихме с темата. Значи тя не е счетоводител. Тя не е счетоводител и точно това беше темата. Защо не е станала счетоводител и да се е насочила към финансите? А се е насочила съвсем в друга сфера. Ясно. Да. Така, ограничаващите вярвания са голям бич за нашето личностно развитие. Човек да постигне каквато и да е било своя цел, той първо трябва да разбере кои са му ограничаващите вярвания в тази насока. Примерно искам да правя бизнес, да видим какви са ми ограничаващите вярвания в тази сфера. Защото ние не във всички сфери може да сме с ограничаващи вярвания, някъде сме много така освободени и смели. Ограничаващите вярвания ни всяват страхове, ограничават ни в нашите действия, в нашите мечти дори. Мечти, точно, да, благодаря. И ние трябва да ги първо разпознаем какви са те. След това да се опитаме да получим доказателства дали всъщност е точно така или това е просто плод на нашето съзнание. И когато човек, това е половината свършена работа, между другото, ако осъзнаеш, че ти нямаш доказателство, че не можеш да направиш нещо, ти вече започваш да работиш, ами да, това е ограничаващо вярване, което ми е от еди кога си, дори можеш да се сетиш точно от кога ти е. Тогава работата е много по-лесна и за коуча, с който работиш или с терапевта, с който работиш, след което започваме да заменяме ограничаващите вярвания с позитивни, обратни такива. Примерно, аз не мога да правя еди кое си. Аз мога да бъда успешен. Докато се рисуват тези красиви картини, ли се повтарят тези вече нови вярвания или не? Да, точно така. Ето аз тук пред вас донесох рисунки и отзад можете да се видят темите. Точно по темата аз не мога еди какво си е, аз мога. Темата просто става позитивното утвърждение. Защото Вселената не разбира не. Точно така. И така започвам да работим. Нали? Вече си има алгоритъм. Самият метод си има алгоритъм, който не е необходимо човека, който е дошъл на сесия, да го знае, но разбира се, методът предлага и изучаване за самопомощ. Тоест всеки един от вас, от нас, може да го изучи методът и сам да работи, без да е необходимо да има човек, който му помага. Но това става с обучение. Те са 9 алгоритъма. Човек може сам да се обучи за собствена самопомощ. Това е един метод, който е изключително добър за самопомощ. Имам някакво предизвикателство, рисувам, знам няколко начина и действам. Отнема различно време. Има много малки, можем да направим рисунка, която е в малък размер. Има хора, които вече много работят с нейрографиката и когато имат нужда, дори на трамвайни билетчета съм чувала, че рисуват с химикалка. Има всякакви начини. Тоест бързо да отработиш някакво. Това е като все едно да си пуснеш някакви такива мантри на момента да ти помогнат.
А ти спомена, че има 3 основни фигури, ако не бъркам. Да, 3 основни да. фигури. Кои са те? Фигурите са кръг, триъгълник и квадрат. И естествено самата нейролиния. Нейролинията е единствената линия в света, която е с патент. Самият метод е патентован. Той не може да се използва по така произволен начин. Има си регламент. Както казах, който е изкарал курсовете за собствено самообучение. Това са алгоритмите. Може да го използва. Тогава имаш право. Но не можеш да преподаваш. Единствено може да преподават хора, които са минали следващото ниво. А къде се минава този курс, в България или до Русия си ходила? Не съм ходила до Русия. Тогава онлайн. Mm-hmm. Онлайн съм го карала курса, но вече в България има център, който може да се изучиш, за да станеш такъв като мен. Тоест може да бъдеш инструктор. Иначе всеки един инструктор може да обучи хора, които искат да ползват методът за себе си. Както аз мога да обуча вас, ако желаете, или други хора. Така че това не е задължително да се случва на друго място. А нейролинията не е права линия, нали така? Нейролинията не е права линия. Тя е, можем да кажем, че тя е една много бионична линия. Какво ще рече това? Ако погледнете изображението на картата, географската карта, реките, тяхната траектория, която е начертана, тя е точно една типична нейролиния. Определението за нейролиния е линия, която се променя във всеки един участък и води там, където не очакваме. Тоест ние умишлено променяме посоката. Сега ще ви обясня защо. Ако примерно ви кажа, направете ми една нейролиния или някаква неправа линия, повечето хора ще направят една синусоида, защото това е абсолютна програма в нашия мозък. Това е нашата представа за неправа линия. Да, нашата представа за неправа и то без никакви усилия, без усилия. Обаче, когато искаш, и това е все едно твоята програма по дадена предизвикателство. Аз ви ги дам този пример, защото мисля, че доста добре го разбират клиентите. Една такава линия синусоида означава моята рутина, моето ежедневие. Лягам, ставам, ходя на работа, лягам, ставам, ходя на работа и нищо не се променя. Обаче аз имам тема, предизвикателство. Аз искам да правя още нещо. Т.е. трябва да променя. Лягам, ставам, работя допълнително, ходя на работа, прибирам се, работя допълнително и така нататък. Или пък темата може да ти бъде да вкараш движение в ежедневието си. Т.е. да започнеш по-здравословно да се храниш, да живееш. Това също е възможно. И тогава, когато рисуваме нейролинията, ние умишлено променяме това. Все едно ставам, тръгвам на работа, сега обаче отивам на фитнес, променям. Т.е. променям посоката и това визуално, когато го видиш, нещата започват да работят. Т.е. чрез нашите огледални неврони, ние рисувайки, мислейки си за това, което искаме да променим, това, което искаме да вложим като емоция и в рисунката, защото ние всъщност си влагаме нашите емоции. Нейролиниите са нашите мисли. Докато рисуваме, ние имаме много мисли, свързани по нашата тема. И те се преплитат в най-различни комбинации. Аз това ще да попитам, стремят ли се хората да правят някакви определени фигури или трябва да абсолютно свободно да се лее? Лее се свободно, както го усети човек, където го усети. Няма конкретни, много строги правила. Единствено това, че когато искаш да нарисуваш кръг, той не може да бъде идеален, защото няма да го рисуваме с пергел. Рисуваш го с толкова съвършен, колкото можеш. Или толкова несъвършен, колкото е твоето несъвършенство. А цветовете какво? Понеже виждаме тук, нашите слушатели не виждат в момента, но ще снимаме. Са доста цветни тези рисунки. Имат ли значение цветовете? Цветовете имат значение в нейрографиката. Има си специален алгоритъм, който се казва нейроколор или нейроцвят. Там се използва в този алгоритъм е основан на китайската философия Усин.
И там работим с 5 елемента. Дърво, огън, земя, метал и вода. И цветовете на тези основни елементи носят съответната енергия. Когато човек има дадена тема, дадено предизвикателство, може да рисува с цветове. Примерно, ако иска да в бизнеса, тогава използваме червено, защото трябва огън, страст. Може да вмъкне също и синьо. Зависи от какво имаш нужда. Синьото пък е мъдро, спокойствие. Така че могат да се комбинират, но самият алгоритъм е изключително интересен. За мен той е най-интересният алгоритъм, защото се получава много обширна информация за цветовете, свързани с нашите органи. Цялата върху философията оси на китайската медицина, нали? Тя е основана на тази философия и могат да се намерят много връзки. Различни връзки. А нашите органи имат цветове? Или? Не точно така. Доста е дълго и малко може да направим отделна среща за това, ако искате. Бихме могли, да. Да. А като сме на темата за цветове, в представянето ти споменахме, че имаш отношение към цветовете и в облеклото си. Може ли да ни разкажеш как преоткри и смени стила си, защото знам, че преди време не си била толкова ярко облечена? Да, това е част от пътя ми. Както почнах в началото ви разказвам там, като се завихри Human Design, въобще тръгнаха много неща. Тогава така не се харесвах изобщо, не се чувствах никак добре в този период. Ходех доста безлично облечена. Колкото и парадоксално да звучи, моят мъж ми избираше дрехите. Аз не знаех какво да облека. Винаги се чудех, стоях пред огледалото, както има една приказка Магаре на мост. И ни напред, ни назад. И той идваше и вика, какво сега пак ли няма какво да облечеш? И викам, не знам какво да облека. Добре, да ходим да ти купим дрехи. И се ходеше, отново се купуваха дрехи, които той ми избираше. И аз, добре, айде, добре. И в крайна сметка, изобщо никакво развитие. Се въртя в един омагьосан кръг. Но като се тръгнал човек да се променя, те нещата, се случват. Тогава разбрах от мои приятелки, разбира се, както казах, не от интернет. При мен това не работи. Да прочета нещо в интернет и да го направя за себе си. Това е една приятелка ми каза, аз сега ще си правя един анализ за цветове и стил. Много вика на тебе много ще ти пасне. Сигурна съм, като го направиш, ще ти разкажа. И аз виждам след известно време, гледам тази жена, много се е променила. Тя си е съща, нищо не си е правила тук някакви процедури. Не. Просто тя има друго излъчване. И виждам, че е по-цветна. И тя ми разказа. И аз въобще не искам повече да ми разкажеш, отивам и аз. Веднага, се впускам въобще не ми трябват много подробности, при положение, че съм го усетила нещото. Отидох, и моят мъж вика, ти сега си отиваш в някоя секта. Викам, не знам къде ще хода, ще видим и после ще ти разказвам. Отивам там без никакви очаквания. Този анализ за цвят и стил се казва. Препоръчвам го на всяка жена. Това е нещо, което много ме промени. Много промени моето отношение към мен. Започвам да се харесвам повече. Много даже почнах да се харесвам, което смятам, че не е лошо. Да. Тогава в този анализ ти научаваш кои цветове ти стоят добре на твоя цвят на кожата. Има жени, които си мислят, че знаят кои цветове, имат си любими цветове, имат си мнение по въпроса. При тях промяната става по-трудно, защото не всички цветове ти отиват на хората. С даден цвят, колкото и да е красив, той може да не е твой и може да изглеждаш изморен. А когато си облякал твоя цвят, ти изглеждаш свеж и отпочина. Аз съм имала не една, стотици обратни връзки да ми казват, много си свежа днес, много така. Аз съм спала 3 часа, защото, както ви казах, моята цел беше да махна счетоводството и трябваше да се претоварвах всъщност доста. Работех по цяла нощ с моите нови идеи, новите ми неща. И всъщност спях по 3 часа, наистина имаш. Или когато учех също, защото
учих за инструктор, ходех на работа. Там имаше доста сериозно е обучението, в интерес на истината. Има много, много занимания, които трябва да се... домашни работи и така нататък. Това прави... Цветовете правят това. Да изглеждаш свеж, да изглеждаш... как да кажа, да светиш. Буквално да светиш. Да, вече стила е друго, нали? Стила е свързан с архетипите. И вчера пак ми казаха, ама ти ми приличаш на еди кой си. Ние сме повтарящи се архетипи. Явно, очевидно не сме уникални. Да, в смисъл, ние сме уникални, но сме разделени на няколко основни архетипа според Юнг. Много пъти, явно съм такъв често повтарящ се архетип. Много често ми го казват, но няма значение. Стила е спрямо архетипа, който носиш. И там има няколко стила. Разликата е в това какъв тип, примерно, дрехи ще носиш. Дали ще са с деколтета, дали ще са тук с якички. Много са нещата. Дали ще си с по-големи фигури по дрехите, дали пък трябва да са по-малки. И това вече, нали, си има специалисти в тази област. Го определят и ти наистина започваш да си тежиш на място, едно центриране се получава. Тоест, аз каквото и да облека в стила си, аз се чувствам много добре и знам, че ми стои добре. Тоест нямам притеснение, че това нещо съм облякла, което не е за мен. Дори, нали, независимо дори от възрастта, пак когато си в стила си, ти можеш да изглеждаш много младежки. Да облечеш младежки дрехи, те ти стоят много добре. Естествено всичко премерено. Това е много голяма промяна. Благодаря, че ме попита да си спомня. И предполагам се пак се отчита това, че ние изпълняваме различни социални роли. Да кажем, ако си в архетипа на любовницата, не можеш винаги да ходиш с отворено деколте. Да, разбира се, но в крайна сметка не можеш да ходиш с много отворено деколте, но пък в твоя стил има, когато не трябва да си с деколте, нещо друго, което да ти стои много елегантно, да подчертава твоята женственост или твоята енергията на твоя архетип. Да. Супер, много интересно. Да, наистина. Добре, аз ще се върна отново към нейрографиката, защото когато разглеждах преди разговора ни рисунките, които си ни донесла, видях отзад, че на една от тях пишеше цели за съответна година. И тъй като още сме в началото на календарната година, това не е точно свързано, може би, с предизвикателство конкретно, което един човек има, но може ли да се прави точно така някакси да си поставиш намерения и цели за някоя нова година? Можеш. Това много често го правиме. Всяка година, даже тази година, все още не сме го направили с група, но това е много, много хубав начин човек да си нарисува целите, т.е. да им даде смисъл и значение за себе си. И по този начин започват и новите неврони да се образуват, които да обслужват, да кажем, тази цел, тази твоя мечта. Така че да, използва се метода. Метода може да се използва всъщност за абсолютно всичко. Защото няма ограничения. Дали ще е за здраве, дали ще е за красота, дали ще е за бизнес, дали ще е за взаимоотношения. Наистина аз не мога даже да се сетя за какво не може да се използва. Когато имаш предизвикателство и тема пред теб, рисуваш. Да, това ще да питам, има ли ситуации, нали, но ти отговори на това. Не се е случвало да връщаш клиента, защото не можеш да му помогнеш. След като има тема, той има или ограничаващо вярване, или нещо, което някои хора трябва малко да се побутнат, за да си постигнат целите. За други цели е много по-дълъг периода и тук е хубаво да уточним нещо, че нейрографиката изглежда като магия, защото наистина действа понякога много бързо. Да, но, има едно но. Когато за дадено предизвикателство е така причината то да не се случва е дадено ограничаващо вярване, което е отглеждано години назад, станало толкова силно. Една рисунка няма да помогне. Да. Това няма как да се случи. Представете си, че това е ограничаващите вярвания, за тях работят невронни връзки, които са като корабни въжета. Тоест, те са толкова силни. Ние
всеки ден сме ги отглеждали. Ами аз не мога това да го направя. Аз няма как да стане. Нали, всеки ден ти си го набиваш това в главата и те стават толкова силни, тези невронни връзки, че понякога, не знам дали ви се е случило, срещу вас понякога стои един човек, който е толкова убеден в нещо, че не може да го направи, че направо изглежда невъзможна, мисия невъзможна, нещо да му кажеш наопаки. Тоест, че той може да го направи, нали, отричате, гледай си работата, не е вярно. Така че зависи колко е силно ограничаващо вярно, колко отдавна е то с нас. И когато има осъзнаване и желание, въпреки всичко, някои хора, имам клиенти, които са на осъзнато ниво, работят с години с подадено ограничаващо вярване. Зависи от възрастта, естествено. Колкото си по-възрастен, това ограничаващо вярване доста дълго време е било с теб. И тогава трябва много работа. Едно рисуване, една коучинг сесия, това си е работа с месеци. Най-добрият начин е човек, ако иска така да поработи с нейрографиката в коучинг модел, това е да се направят поредица от сесии. С мои клиенти работиме по 3-4 месеца. Да, това ще да попитам колко време може да отнеме. Това е най-добрият начин 10 на сесии да се направят, за да може да се разчисти ландшафта. Да разчистиме ландшафта и човека да почне да гради нещо ново. А това означава ли, че всеки може да постигне всичко? Или това е твърде наивно мислене? Моето мислене е, че всеки може да постигне всичко. Наистина. Но... А ти от зодията? Това ми е от зодията. Да, може и така да е, да, наистина. Но, как да кажа, аз доста езотерично настроена и за мен няма невъзможност. Има просто модели в главата ни, които ни пречат. Аз също имам. Нищо, че съм много оптимист. Аз имам също, работя си по тях. Няма как. Всеки има нещо, което трябва да отработи. Ами, ти, тъй като вече каза, че няма нещо, което не може да се отработи, в един от предходните ни епизоди говорихме за емоционалното хранене и сега, нали, няма да навлизаме в подробности, но знам, че и ти имаш отношение към балансираното хранене. И виждаш ли взаимовръзка между метода на нейрографиката и това да помогне в разбирането на това, защо имаме определени хранителни навици? О, да, разбира се. С нейрографика сме работили, свързани с храненето, с моя партньорка. Правихме такива ретрити. Това, което е емоционалното хранене, всъщност то е нещо, което не е свързано с физическия глад. Това е свързано с дадена емоция. Всъщност, дадена емоция ни кара ние да бъдем пристрастени към дадена храна. Тоест, не всяка емоция. Тоест, ако имаш дадената емоция, ти имаш афинитет към определена храна. Ако имаш друга емоция, си към друга храна. И там може да се направи много точна диагностика всъщност за теб какво ти липсва. Имам влечение към шоколада, значи, еди какво си ми липсва? Любов. А към чипса? Ами не си спомням, но и чипса има. Има си за всяко нещо определение, нали, за да не объркам. Те са, купнежите са над 10 към храни. И съответно, всеки купнеж, пък и не съм специалист, нали, по емоционално хранене, си има своя код на емоция, т.е. връзка с дадената емоция. И какво направихме ние, нали, как го използвахме метода нейрографика? Всеки от нас се разпозна в своите купнежи. И за всеки купнеж, знаейки каква е емоцията и какво тя съдържа в себе си, като ограничаващи вярвания и като осъзнавания, т.е. като усещания, си направихме точно обратното, нали, на ограничаващото вярване, позитивни утвърждения. И тя ги отработихме. Позитивните утвърждения отработихме. И тъй като метода не може да работиш с всичките си ограничаващи вярвания, избрахме по 3. Този последният ретрит, който направихме, работихме с 3 ограничаващи вярвания, които които са надделяли в момента, които са най-важни, които ги усеща в момента. Така че да, има първият алгоритъм на нейрографиката се казва алгоритъм за сваляне на ограничения. Щом е пръв, той е и базовият. Всъщност, човек може и само с него да си отработи абсолютно всичко. Защото, както казах, ограничаващите вярвания са нещо, което пречат ти да започнеш да правиш каквото и да било.
И той е много добър. Има 4 техники, даже 5 в този алгоритъм, с които ти можеш да работиш за всяко ограничаващо вярване. И ние това направихме. Аз много често използвам, въпреки че знам толкова много техники, но така нареченото АСО, нали, в съкръщение, е най-доброто за мен. И много бързо работи. И всъщност, как се чувстваш ти, когато започнеш да работиш по дадена тема, така може да се направи и 21-дневно предизвикателство, можеш да си работиш всеки ден по една и съща тема. Важно е да кажем, че се работи по една и съща, може да рисуваш няколко пъти на ден, но само по една тема. На един ден една тема. Но той е изморително, особено хората, които нямат така опит, е изморителен, така че аз препоръчвам за начинаещите, които им стане интересно, питайте, но по една тема на ден, по една рисунка в началото, за да не се претовари все пак мозъка. И започваш да се чувстваш последният начин. Колкото повече рисуваш по тая тема, ти започваш да се чувстваш, че това си го преживял. Буквално. И то не представлява за тебе проблем. Аз все едно съм го правила това. И ти се чувстваш по-спокоен. Тоест ти си махнал част от товара. Да. Все едно си махнал някаква раница, вече ти е по-леко. Нали? И започваш към върха. На теб към върха ти е по-лекичко. Ходиш вече по-уверено. Точно като преживява. Нали? Аз от личен опит го казвам това. Рисувала съм неведнъж продължение на 21 дена по мои теми. Аз още не го бях направила това, което исках. Обаче аз се чувствах, че съм го преживяла и че не е толкова трудно. Готино. Да. Ти спомена, че има 9 алгоритъма. Те надграждащи ли са един друг или по-скоро всеки един от тях цели различни неща? И да, надграждащи са. Стават все по-сложни. Сложни от гледна точка на това, че линиите стават вече в първият алгоритъм има определен начин на рисуване на линията. Във вторият алгоритъм вече започваме да учиме какво означават фигурите, значението за тях. Тогава започваме и да моделираме нашата тема. Тоест аз искам в темата, триъгълника означава, триъгълникът е предизвикателство, но триъгълникът е и като проблем. Тоест трябва да можеш да рисуваш триъгълници в своята рисунка едва когато си минал вторият алгоритъм. Преди това е непрепоръчително. Защото това е конфликт. Тоест ъглите за нашето подсъзнание са конфликти. И когато човек не го знае това, визуално, нали, ти го виждаш, твоите огледални неврони го виждат и има една такава острота, която създава напрежение. Но когато си осъзнат, че това всъщност този триъгълник, можеш от конфликт да му вземеш енергията, нали, в един конфликт има доста енергия, да я вземеш тая енергия и да я насочиш към целта си. Осъзнато. Буквално взимаш нещо, нали, силата на съзнанието ни е безгранична. Ти можеш от нещо, което е негативно, веднага да го обърнеш на позитивно. Това кръга е нещо, което е абсолютната хармония. Кръга, съвършенство, хармония, добро, мир, любов, всичко. Квадратът е нещо стабилно. Като основите на къщите, с квадрат го рисуваме, което искаме дългосрочна стабилност, заземеност. Така нещо, което е доста солидно. Нейролинията вече, тя е връзката между всичко, нали, значенията. Ако тръгнеш да рисуваш в една рисунка и трите неща, нали, си вложил смисъл. Т.е. влагаме смисъл във всяка фигура. Рисувам кръг, аз знам защо го рисувам. Защото искам това така. Рисувам триъгълник, знам. Трябва ми мотивация, трябва ми енергия да свърша нещото. Трябва ми амбиция. Това е точно. Трябва ми квадрата. Ама искам всичко това да ми носи стабилност. И започваме да връзваме с линиите. Този начин става тази връзка. Подсъзнателно ниво. Повечето ти клиенти са жени или мъже? Повечето са жени. Първото, което е, жените са по-езотерично настроени за мен. Това е техника, която жените приемат по-като тяхна. С нейрографиката работиме много с егото. Не, че жените... Егото е нещо много хубаво, нали, това да го... Няма спор по въпроса. Без его
няма как да живеем в днешния свят и въобще като цяло да се отстояваме. Но егото трябва да се контролира. И нейрографиката е много добър начин точно да контролираме егото. Докато мъжете егото е по-силно изразено при повечето мъже и на тях им е трудно, защото има буквално се работи с егото и те усещат така като дискомфорт, съпротива и ако нямат осъзнаването, че трябва да преминат през този период, че ще го има и че ще е трудно, те се отказват. И да, така е. Някакси не е много тяхно, но има мъже, които рисуват. Не са много, но има. Да. Пикасо. Рисуват нейрографика, има предвид. Изключително интересен разговор. Много ти благодарим за него. Вече сме към неговия финал. Имаме два въпроса, които задаваме на всичките ни гости през този сезон. Би ли могла да се опишеш с една дума? Е първи от тези два въпроса. Може би цветна. Добре, такава си. Можеш ли да се опишеш с едно чувство или емоция? Чувството, емоцията е усмивка, позитивизъм, нещо такова. Ти си една цветна усмивка. Благодаря. Много ти благодарим и вярвам, че успяхме да заинтригуваме нашите слушатели, както ти успя да заинтригуваш нас. Така че се надявам до нови срещи с едни такива много цветни послания, които в момента виждаме и пред нас. Благодарим ти. И аз много благодаря. Чао! Чао!